Приятели, току-що осъзнах, че мога да си направя строубери матча вкъщи, и така че нека да се опитаме с изцяло подръчни материали. И като имаме предвид, че даже млякото ми не е мляко, защото е лактоз фри протеиново мляко. И даже ще трябва да си разбием матчата в купа с вилица. И по цвета може да разберете какво качество е. Колкото по-ярко зелен е цвета, толкова по-качествена е матчата. Сега, доколкото знам, се разбива с вода, не с мляко. Много рядко съм в настроение за матча, защото вкусът е доста специфичен. Не мога да се науча да я заменям с кафето сутрин. Малко ми карва на дорасли. Откакто опитах строубери матча, това промени изцяло играта за мен. И докато ви говоря глупости, прекалих с водата. Единствената ни цел на това занятие е да не е на бучки. Нямам висока подходяща чаша и това нещо май съм го взимала от Калфа. Си правя коктейли с просеко с него. Ще се опитам да капна по стените на чашата, за да се прави на интересна. Това по никакъв начин не е функционално или практично. И на дъното слагаме още. В Starbucks много ми харесва, обаче никога не ми е достатъчен сиропа и това е хубавото да си правиш такива неща вкъщи, защото си го правиш цял по твой вкус. Сега даже, понеже съм супер странна и никога не правя нищо както трябва да се направи, ще си смеся направо вътре в матчата, защото ако сложа захар няма да се разтвори. Искам да ми е сладка и искам да има много вкусна ягода. Don't judge me. Нека улеем всичко в матча, защото това е просто купа. Зелена сламка. Това е много сладко. Много е сладко. Абе стана бе! Back to work! Чао!